Внимание! Това видео съдържа неописуемо огромно количество кринча. Имам правописни грешки. Предупредени сте. Трябва да се започне интензивно правене на простотии. Чувствам се, поне малко по-сигурен. На кост съм от смъртта още от първи епизод. Мале, защото съм добър. А ти искаш аз тук да ти гледам някакъв свят. За какво ме да гледам света? Ама не. It was at this moment that he knew. He fucked up. Двама македонските... Диаманти! Мани, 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 животът е пари. Мата беглец. Да, бе. Чакай. На ново, че комата избега. Аз не съм кома! За кома, Гошо за кома. Бързо ми кажи това, какво трябва да го правя. Дай ми един урок бързо. Виж сега, моето момиче, сега взимаш урок от професионалистка. Така, накратко като кажа, че трябва да се раздават тук някакви пръстени мръстени, за мен брака е ненужно. Как да ти го кажа, просто пускаш и е където падне. Давай, мила, можеш! Готови ли сме? Справи се най-добре, как да ти го кажа. Хиляди пъти, да. Колко пъти? Бъдни към Зевс. Не, мила, се обърне към мене. Как не те е срам да разбиваш на това момиче? Прекрасно сърце. Съм знал, че съм Как не те е музикант. срам? Нещо друго се е крил в мене, ама то вече всеки знае. Аз съм много добър актьор. Абе ти не си много баба, айди. Той сега да вържа. Ти ли има овцо? Вериш ме? Ти ли има? Ще разкъсам перуката, ще направя забит такси, ще схрача в устата. Мършадона. Мършадона. Дънди, искам да ми признаеш, че аз съм най-добрата шаферка. Справи се Гоше е уникално, най-добрата беше шофьорка. неповторим. Особено Неповторима. добре се представя в замерянето на Фрея с гъби. Точно така. Аз ще седна до колежката Соф. Яла, тук. Изгонените сме на тази маса. Не, тук е готината маса. Да бе, мила. маса за децата. Тук е готината маса, тук е за мацките. Ники Буков най-голямата мацка. Най-грозната. Моля. Софи, чули го какво току-що ми каза то мършляк? Също така искам да подаря и специален подарък на Жулиета Романова, който... Охо! Мудри тигре! Айде, бог бе! Айде, тигре! Бури се къгна! Пари! Имаш ли пари? Не бе, не го опивай, бе! Който му е първия гей. Майка му стара! Еми, Гошо, съжалявам. Ой, тия с брадите. Бате! Как? Търпим пъс лошо. Кой е такъв? Не чекам, нищо. Майко! Аз имам 6 така кварц. То ме е направил капан в недъра. Аз ви го обещавам. Добре, сега тук трябва да мислим. Така. Ако наши са толкова близко и те ходят... Така. Факен, ще то ще ме види. Добре, факен, брат, няма какво да губа. Спасих се! О, не мога да повярвам, че... Вече с недърайт. Шадова не е тук, нали? Доброто. Шадова не е тук, нали? Шадова. Е, там. Фак! Не! Майка ти! Радо ще убия! Радо, магам ти випа! Моля. Абе, он вратара не стана Девид Дехея 2017-та прайм версия, бе, брат, what the fuck? Така ти искам, моето момче, така ти искам. Тъмън те похвалих, бе, пе***раз. Аре, Мандинго, моля тебе, брат, моля тебе, вкарай, бе. Путка нещата си. Мандинго! Контратака, Мандинго, къде си? Мандинго, къде си моето слънчице? Слънчице, по-скоро въгленче. Браво, Мандинго, нямаш 100. Аз за какво те вземах? За това е било толкова сефти. Бате, Мандинго е! Ти... Неадекватен ли си, бе, брат? Какво? И аз да бех фашек да го вкарам, да ти кажа често. Не се беше кръстил верно Мандинго да не ми... Тичай! Имаме шанс. Съдя педера само да си... Удари, бе!
Брат, ти неадекватен ли си? Брат, гледай го бе! Как това ни е десетката бе? Брат, то го сменя. Не, то го сменя. То е само на ротации. Само на ротации. То не заслужава да бъде равно до рамо с Мандинго. Нищо, че Мандинго не направи предишния гол и 5 пъти не може да вкара едната му топка, като е 1-1. О, браво, моето момче! Браво бе, Катарец нещастен. Аре, брат, 1-1 си, брат. Как да ти го кажа? Ако са не вкараш, тича! Мината, няма да тича. О, тичай! Браво бе, Мандинго! Браво бе, Филипс! Браво бе, Мандинго! Браво бе! Виж го, перфектен. Ево бе, ево. Давай, бегай! Айде сега да не съжалявам. Не го троли бе. Има други колеги тук. Абе, аре бе, бързо тръгвайте бе, зоната! Момници! Няма как да се качиш, мери си вземи колата бе, идиот! Ах, ще пеша! Мале, ненормалните сте! Къде шампанско? И аз съм при вас, а ти ще стига с това шампанско. Рано е за шампанско. От София до Банско, дагър ми шампанско. Си ми холандско, така ми се живее. Пати, мене се саме попа бе, брат. Ти чуя в тебе. Какво да направя, брат? Шибан, Господ ми дойде. Какво да направя? Шибан, Господ ми се яви бе. С 200, 300 и не спирам. Хитарите асфалтирам. Какви за те божествени шитни бе, брат? Каква е тая прадня? Тъмън те поквелих бе, перас. Ти кога трябва да спиш, няма да стримваш. Което е най-якото. Питай Кали. Кали иска само да разбере какво говоря, защото аз бълнувам. И аз ще започна да говоря на китайски, тя ще си записва, тя ще прави записки. Нали, аз такова. Означава да си ебеш майката и да някакво. Как? Окей. Добре, господине. И той вече ми го повтаря в чата, аз си чуя какво ми говориш, бе. Злато, ти си моето злато. Аз съм в Крумов град, защото там има само злато. Злато. Ти си моето злато. Диаманти! Мани. Животът е пари, мани. Колко крипъра? Отивам майката! 2 hours later. Не бе! Махай са! Защо не се махам? Еба майката! Пак ли трябва да се разправям? Да живее чешмяната вода, казва един мъдрец. След ваканцията имам 3 теста, защото тази по химия, дето днес ще ми напише сигурно двойката. Е гадна пача и тя не знае какви са правилата, бейсик правилата на школа. Тя е го служила на 17 и тя някакво това е ориентировъчна дата. Бич, няма нещо няма нещо наречено ориентировъчна дата. Няма нещо наречено ориентировъчна дата. Ти слагаш тази дата предварително, за да си сигурен, че тогава ще бъде. Веднага как, че той е бахти депресирания малоумник и трябва да взима антидепресанти и ми писва. И после госпожата. Той принципно, не знам, той говори за самота, говори за такова. А в същото време живее 74 години и има 4 деца. Самотен е, да, много по-самотен и тос. Много по-самотен. Нека той да отиде на консултация по химия и да е само той в стаята с госпожата. И нас това ни лафи свинята. Да бе, какво е самотен? Значи аз сега започна да говоря за неща, които нямам. Защото той нямал самота. Той не е имал чувство на самота. Любима моя. Много те обичам. Това, бате, ще започна да говоря за момиче, защото аз момиче нямам. За това ли бе, брат? Не. Ще започна да говоря за това, което имам. Аутизъм. Брат, ще се насера. Брат, благодаря ми за тази информация. Много ще помогне. Айде! А не, само газове е било. Не, отиди си сери, това е на късмет, брат. Не видели ти като каза, че ти се сере? Аз намерих диаманти, брат. Това е на късмет, брат. Прави го. Та нещо по него прочитай, не съм го видел. Кошка, колко ти е диаметъра на аналната халка? Колкото го направиш.
It was at this moment that he knew. He fucked up. О, шит, сега ще го клипнете. О, не. О, не. О, не. Простащината продава. Купуването и продаването на гласове е забранено. Ако те хванат. Как така ще се излагам? Как така ще се компрометирам? В името на Отца, Сина, Светия Дух и Славейков, дето Павка трева, моля се да не умра. Айде до спичка! Айде до спичка! До спичка? Кой ще я бие? Само че тази дуспа. Как няма ми да дадат на мен, бе? Сега гледаш да пропуснеш, Сега ако пропусне то... Моята любима химия. Излизам на дъската и разбира се, аз не знам как трябва да реша това нещо. Как да го реша? Да ни го вземаха в същия ден. Некво казва ни, правим 5 уравнения с нея, 6-то сами да си го направим. Даде ни колко? 30 секунди. Да го направим, да го напишем. 4 формули за 30 секунди. Аз 30 секунди трябва да се сета какво трябваше да правя. И отивам, вика, аз госпожо, може ли? Не мое. Прави както трябва. И такова. Пише там нещо. Прас, че разбирам. Поправяме 3 пъти, 5 пъти. И в същото време ми вика, Георги, ти си химически неграмотен. Да, така е, госпожо, аз съм химически неграмотен. Мале! Верно много грозно, бе! Вате, как да го погледне човек, бе? Това трябва да го поправя. Това е за животни, ако не знаете. Тук ще бъдат животните. Бажо къща, за да лайната да ходи. Мириса на лайната да ходи към мене, на мен гадно кастана. Аре, кой е най-богатия в вселената? 1, 2, 3, 4, 5, 6. До толкова мога да боря, що да се прави. О, yes! Да, моята черна Бавария. Бона се, сеньорита, чао. Ча издърваме за Италия. Бона се, сеньорита, чао. Тинта, тази тук ме разката. От нея съм тотал щета. Мале, спознал съм диаманти ли, бе? Вита пе танцорки, карам цепа в кук и ти се случия с друга. И да те поръчваш двойно. Оп! Стой! Нека бъде тройно. Много ми спира. Добре, първо ниво готово. Още колко? Те са общо 27. Майка! Перката мяза на перка. Не е зле. Или поне не е толкова зле. Да, допустимо. Допустимо зле. Бате, не ми кажа, че си тук. Значи това сега трябва да го запълна цялото. Бог да ми е на помощ. В тези моменти се обръщаме към Деро, боже, не мога повярвам. Ако нещо огладнея да не ми се сърдите, баба ми е направила корабийки. И няма как някакво да не ги издам всичките до днес. Той изобщо пада ли? Аре бе, махай се, тъпа лава. Гледа, не иска се мане. За трябва да го мана. Ето пак. Ето, махам първо източника и пак. Не, това просто е тъпа версията. Стара Майнкрафт е. Бах ти умното, брат, защо трябва да има 3 пустини, брат. 3 пустини, аз съм обиколен, брат. Аз съм генгбен на пустини. Има друг път. И първо да го сложа да бъде постанат. Ела, Гуци! Ела, батио! Добре. Аз знам, че си дебела. Затова го направих 2 блока. Брате, и ти пада искаш да... Муцинки! Ама влизайте де! Аре бе! Брат, тъпо ми е са, че е сам.
Още по-тъпо ми, че не мога да печеля емералди на негова сметка. Ще му дам другарче. Ще му дам другар. Вече може да не е бил сам. Вече може да са убили приятелите му. Пред очите му. Това е гадно, бе, братле. Но пича не можеше. Пича не знаеш какво да ми говори. Той вече си загубил цялата човечност. Той вече искаше само пари. Не даваше пари. Питам! Кой ще им даде пари? Ма брат, няма какво се страхува. Не бегай. Добре, брат, обърни се. Той те гледа. Обърни се, неучтиво е. Брат, ама сега и на мен ли ми обръщаш гръб? И на мен ли ми обръщаш гръб? Ще ма гледаш са. А те се правят на недостъпни, защото стават денка. Те се правят на недостъпни. Такова обръщат се, бегат малко, ама после се връщат иначе. Да, отляво. Да. Остана, брат. Да, пача ми метна стол. По мене от тогава я мраза. Не заслужава да живее да има маме. Как Даско ще ти метне стол, бе? Това е нещо за психиатрите е това нещо, това нещо си е заправил за... Той мега беше лукс, ама беше то, шо. То смята, щом аз съм там. В името на Отца, Сина, Светия Дух и Славейков, дето Павка трева. Хора, вижте, има келп. Можем да си изготвим келп, ама трябва някой скочи. Кой има топките? Ти от ли си? Това е противно, е. Който... Храна ни трябва, момчета. Да, няма значение каква е. Който подбира накрая умира. Гладен съм. Аз съм чул друга, ама... Ако се кандидатирам, бихте ли гласували? Браво, Изабел! Стига тук да не сме сексисти, всичко мога да стане. Моля? Ще стане. По един или друг начин ще стане. Това беше много лево. Трябва да говорим с генерала. С консула. Но не трябва да всяваме паника. Така че само с тех. Ни с никой друг. Чули ме? Ако искаме да ги убием, ако искаме да ги отвлечеме, още тогава шехме. Ако това ни беше фикс идея, когато видим някой друг. Но в нашия случай ние... Добре. Аз съм на тази философия. Ние сме хора. Аз мога да съм националист, може да си харесаме да много. Ама в крайна сметка ние сме хора и според мен войната не е път е в тока. И според мен не трябва по никакъв начин да се разграничаваме. Това. Просто... Според мен е малумно. Не пише това, бе. Какво пишеш? Значи отиваме да вземем белка в кафетерия. Помощ дади. Помощ, ляво. Помощ, любими. Намери ме. 100% реално съм. На 20 км. Чух как викаше она? Самотна жена. Самотни майки в региона. Бах ти безлюдното мълчание. Не знаем какво е пета точка. Имаме брачен там, но една е чекия договора. Ясно. Нея пета точка, ако ходя да вършая по чужди къщи и дължа част от цялото ми имущество. С други думи, ако правиш вътре-вънка на друга, освен твоята жена, проблем. Ясно. Чета на света има две неща, които не лъжат. Тесен клин и пиян мъж. Събрали се в... Няма да откажа между другото. Ама... Стопчелички за медец. Аре, спрейте се, бе, момчета. Слушай! Бабе, чея. Тика, кой те баба, да. На погребение отиваме, ало. Много сте весели за погребение. Не съм умрял аз, бе. Че да ми тъп. Тя днеска като ми каза, че е умря и аз си казах, -1. Може да ги пускат с запалени лодки в морето. Ломп. Кой е умрял? И аз това питах. Лена, какво означава, ще се оправим с него? Няма значение какво означава. Аз ще ви помогна да се оправите с него. Ние ще ви помогнем. Да, аз си го харесвам. Викам му пъпе, защото причина. Така, ето. Той реално взе жена, обаче ние имаме съмнение, че е хомосексуален, да. Ама кой? Прако рабо е. Пъпеша RGBTQ. Аз чух жена му да пее една песен. Все попадам аз на педерации. Аз пък чух да пее сладък и дебрежен и леко дежен.
Той не е видо вече, чарове. Тя ще им влиза косата в очите. Няма да се бият каската, замислете се. Те ще трябва с кораби да стигнат до нас. То повечето са жени. Ще им начупим корабите. Те няма да намерят, прав си, да. Майлът. Тига стреляш, ще цапнеш някой наш. Гледай се как ще оцели някой от... А ние ще стигнем ли днеска? Айде. Казах ли ти, бе? Теслата са за тебе. Бах ти, човек, изобщо не ми отговаря. Бах ти, човек, аз да го питам като нормално човешко същество. Да, всеки така казва. Бах ти дискриминацията. Не се ебавам, не се Да бе, знам тебе, много добре те знам. Сега какво тук се събрали, генг ли ще ми правите? Принципно обратното. Принципно обратното. Тъмен. Да верува, че. Помоля да продължиш да изпълняваш длъжността квестор. Единствената разлика, която искаме да правиш доклад на всичко, което се случва. Взимаш си една... Нека започне Омега, аз без ви не искам. Нека Омега. Не. Виж сега, няма как. Ако откажеш, това е силова игра. Какво? Виж, аз не харесвам, няма да харесвам това управление и аз няма да се сработя в това управление. Аз предпочитам да си подам оставката. Аз не казвам, тя ще влезе. Просто ти казвам, докато тя влезе и започне да изпълнява длъжността си, няма как да остане без квестор. Стани ти заместник квестор. Докато тя не стане. Аз ще си подам оставката просто, аз не искам да се занимавам. Защото аз не харесвам начина, по който вие процедирате, това е. Тук ще да ме банат, бе, бали му мамата. И аз се занимавам с това. Когато не става с добро, пича става злодей. Добре. Джедай ми бил. Единството нещо, което може да ми направи да ми наджедайства на курубата. Ломп. Го отвежда в манастир, като малко Кай трябва да се катери по самата планина, вместо по стълбите. Явно не е знам, явно Ву не му е казал. Ву след като им сменява дрехите се носа от Куп Уинкс и бате Енчантингс. Това си дават почивка, като играт малки ключеци. Интересното е, че там виждаме секта. Не тази секта. Секта си. В пълния му смисъл секта. Тези жаби само, че могат да пеят и да танцуват. На китарата, възхожабата. И отправя молба към една звезда, за да му помогне да бъде добър лидер. Ако една звезда си, която носи любов и светлина, не си отивай, не иди да ме оставяй. Но със силата на приятелството и баща ми е кондуктор. Баща ми е кондуктор съм я. После Кай и нинджите се настаняват в общака на технически в София. Само Кай има топките да премине, ама мал шанс. Но поради буболечки, те не могат да спрат ниндоредите от това да вземат златните оръжия. И на левия гъл Кай, пламващия Шоган, а от десния Кръмчи. Кай е непобедим в кеш. Кай пие поредното питие. За кой ли път убийствено пиян? Абе Джей, кой с кого се бие? Никой. Кайлър тренира и... Дай да видя! По принцип, елементната сила се предава през поколенията. Ако Кай и Скайлър имат една и съща сила, то значи са брат и сестра. А Кай си харесва Скайлър. От този факт е най-доволен Кай, защото няма как те да са роднини. Ери сънува, че крилата й са запалени, малко поудява, все едно е разбрал, че дюнерджията до даскалото се е преместил в друг град. Разбирам го това, че Освенгър не успява да застреля Ери, все едно има ейма ми в CS. Провери, бе! Провери, бе! Аз съм един път. Разбираш, един мале. То може. Аз да го бех нужен, щех да съм по-точен бе човек. Барабани, моля. Добре, похуи барабани.